Още повече ние в момента сме в подножието на памет. Протестираме срещу решението, което се подготвя за предоставяне на военна помощ. Мисля, че е повече от логично. Това решение не е в полза на българския национален интерес и обслужва единствено и само американски национални интереси, които имат една простичка цел. Да вкарат България във войната, ако може и цяла Европа, да унищожат европейския континент и да унищожат и Русия, ако е възможно. Това са техните интереси и те са такива от десетилетия, те си ги следват. Друг е въпросът, че нашия така наречен елит, който всъщност представлява един доста елементарен и блудкав слугинаш, изпълнява безпрекословно това, което му се каже. Лошото е, че евроатлантическата тълпа в парламента вече започва да се превръща в престъпна шайка. Нещо, което рано или късно обаче ще доведе до нуждата от възмездие за престъпленията, които вършат. И те ще се го получат, това възмездие. Господин Костадинов, виждате ли в 48-то Народно събрание, може би някоя партия или партии, които да ви подкрепят в това решение? Аз специално в този състав на парламента не виждам. Може би някои биха гласували конюнктурно, с оглед на това, че се страхуват да не загубят на следващите парламентарни избори малкото останали свои гласове. Но истината е, че на практика ние сме единствените, които следват една последователна позиция. Още в предишния парламент, сега и в този. Виждаме плакати, на които пише, че България е на страната и на Украина, и на Русия. Как може да бъде една държава на страната към агресора и към този, който е обект на... Кого наричаме агресор? Как решихме, че Русия е агресор? Според кого? Според Съединените щати или според Украина? Вижте, конфликта в Украина представлява една много, много особена гражданска война. Конфликта там не започна на 24 февруари тази година. Той не започна и през 2013 година, когато беше извършен преврат в Украина. Този конфликт има десетилетия, даже столетия корен назад, който започва още от средновековието, когато в днешна Украина се създава като полски, по-късно австрийски политически проект, украинската нация. Така че от тази гледна точка, това, което се случва там, е много дълбоки корени. И е много елементарно това виждане. Защото, извинявайте, обаче, никоя държава няма право да избива своите поданици. Украинският режим правеше това нещо и продължава да го прави в момента вече повече от 8 години. Кои свои поданици избива Русия? Ще свърши доста разрушително. И тук е нашия дълг като поколение да реши дали България от... Ами не, вие ми казвате, и аз за това ви питам, аз не знам. Ами няма такова нещо. Вие казвате, Русия избива своите поданици. Кои свои поданици избива Русия? Ами част от тази война. Така, само да кажа. Украинският режим в продължение на 8 години във вътрешната си своя гражданска война избиваше своите поданици. Независимо дали са украинци или са руснаци, включително и българи. Така, и вие ми казвате, момент само да довърша, и вие ми казвате, а Русия не го ли прави? И аз ви казвам не. И затова ви питам вие какво имате предвид. Очевидно не може да ми кажете. Мога да ви кажа, мобилизацията в Русия не е ли именно избиване на своите поданици? Да мобилизираш своите граждани е избиване, така ли? Не, ще ви кажа какво е избиване. Избиване е да започнеш война срещу своите граждани, които искат елементарни човешки права, като това да могат да говорят и да учат на своя език. Избиване е да вкараш войската, която да започне да бомбардира мирни села и градове, цивилни жители. Избиване е да убиваш деца. Избиване е да палиш и да удушаваш бременни жени. Нещо, което украинците направиха 2013 година в дома на профсъюзите в Одеса. И което, между другото, засегна и нас, защото имаше няколко български жертви, за който никой не обели дума тогава България. Това е избиване. А другото е защита на собствените интереси. Само че в една гражданска война не можем да обвиним едните, не можем да обвиним едните или да унивиним другите. Русия има също своята вина. Защото в този конфликт тя трябваше много по-рано да се намеси, използвайки мирни средства, а не военни. Военните винаги са крайните средства. Очевидно е, че те изчерпаха всички, но те също имат своята вина. И това, което се видява като плакат, е възможно най-правилната позиция от наша страна. Защото Русия и Украина са близки държави на България. С братски, близки народи. Когато вашите братя почнат да се бият, вие не давате нож на единия да заколи другия, разбирате ли? Не може да имаш по-малко брат и повече брат. И това е, което казваме ние. България няма място в този конфликт. България има място само единствено като посредник. Нещо, което за съжаление вече няма как да стане, защото нашата държава е управлявана от американски марионетки.
хора, които не могат да намерят Украйна на картата, нищо, че е достатъчно голяма, но в момента са готови да дават оръжие за Украйна. Да не говорим, че ние самите не разполагаме с такова оръжие. Нямаме оръжие. Аз съм служил на ракетен комплекс през 2002 година. От този ракетен комплекс ние нямаме резерви. Ако решат да дадат от този ракетен комплекс на украинците, какво става за нас? Никой няма да ни даде безплатно оръжие. Това е лъжа. Не е лъжа, това е грандиозна измама. Това е престъпление. Ще си дадем оръжието, ще останем абсолютно беззащитни. И знаете ли какво ще стане после? Същите тези в момента национални предатели ще ни казват, понеже ние нямаме армия и нямаме свое оръжие, трябва да ни охранява НАТО. И затова, когато ние сега казваме, че искаме референдум за напускането на България от договора за Северно-Атлантическия пакт, те казват, ама няма кой да ни пази, защото нямаме армия. А кой унищожи армията? Кой? Три пъти за последните 18 години намаля отбранителния потенциал на българската армия. Три пъти. Откакто сме членове на НАТО. Три пъти заради политиката на НАТО. И тази политика продължава и в момента. Не стига, че нямаме оръжие, но искате да го подарим. Ние в момента продаваме оръжие на Украйна. Това всички го знаем. Само, че го продаваме. Както се казва, поне някой нещо печели от тази мръсна сделка. А сега ще подаряваме, разбирате ли? Какво ще бъде следващото, което ще направим? Да подарим територията си на украинския режим? Хората, които ще вземат това решение днес, са престъпници. Аз ще им го кажа от трибуната. България е бедна, слаба и вие какво? Нагъзихте се на Европа!